Полицейският тим по футбол на Враца завърши за втора поредна година като вице-шампион на републиканското първенство за служители на МВР. Врачани встъпиха в напълно равностоен мач във финала от Пловдив с 0 на 1 след 5 минути преди края. Гол, който допуснаха във вратата си сребърните медалисти, бе единствен за целия турнир. До заключителния мач за титлата врачани стигнаха с 4 чисти победи. Над Благоевград с 4 на 0, Буйо с 3 на 0, Шумен с 1 на 0 и Плевен с 1 на 0.